Месеци след направената първа копка на дигата на река Войнишка в Дунавци, укрепителните дейности не са приключили изцяло. Причината – липса на специализирана техника, която да влезе под моста и да завърши изцяло дейностите, заложени по проекта. Дигата до този момент, това, което трябваше да се направи, единствено е направено. Единствено само остана под моста едната част от към Видин. Под моста да влезе, обаче няма такава челна техника с челен товарач, която да е толкова ниска, за да може да влезе и да почисти там наноса от земя. Все още не е разплатено, между другото, на изпълнителите, само заради това нещо не е свършено. Това, което е направено отстрани като дига, не като специалист, а като кмет или гражданин, мога да кажа, че в обща линия е добре направено. Търсенето на специализирана техника продължава. Окончателното плащане ще бъде извършено след цялостно приключване на работа. Самите изпълнители не разполагат и аз търсех тук в Видинско такива с такава техника, не можах да намеря и затова съвсем така отговорно казвам, че на тях не им е заплатен труда до момента, извършената работа, докато не почистят това. Това остава техен проблем, може би да окаже влияние, но може и не. И се надявам да няма такива високи води, за да заплашва жителите. Идеята на кмета на Дунавци е да се намери финансиране, което вероятно ще дойде отново от Държавното дружество напоителни системи, за да се извърши цялостно укрепване на дигата, а не частично. А пък другото радостно, че идваха проектанти от напоителни системи и от Министерство на земеделието, взе се окончателно решение и мисля, че се подготвя вече и финансирането на този проект за цялостен ремонт, т.е. цялостно укрепване на дигите от село Търняне, малко по-насам от село Търняне до Дунава, което ще бъде перфектно. Не мога да кажа за каква сума става въпрос, но мисля, че е в доста напреднал стадий това нещо и се надявам октомври, ноември някъде това да започне, въпреки че зимния период, но при нас зимата, знаете как е, може да се работи и съм сигурен, че за около 3-4 месеца, 5 месеца това ще бъде направено както трябва. Припомняме, че за укрепителните дейности Дружеството напоителни системи подсигури сумата от 80 000 лева.